Моите съвети за по-добър успех в днесния динамичен и турбулентен свят на бизнеса е да се слушваме повече в всички тези, които участват в веригата на предоставяне на услугата или продажба на продукта. Трябва да се научим да слушаме по-добре нашите служители, които са основният актив на всяко едно дружество. Трябва да се научим да слушаме много по-добре нашите клиенти, дори някой път да не ни харесва това, което чуваме. Така че няма нищо по-хубаво, поне за мен, от негативната обратна връзка от клиент, когато те са готови и с желание предоставят. Трябва да се научим да слушаме на нашите партньори и на нашите доставчици. Отново с няколко думи. Научете се да слушате по-внимателно и ще бъдете много по-успешни.